Здравейте хора, аз съм Ланката БГ 1520 и днес ще ви покажа, че аз не съм снимал клип как побеждавам онази от петата страница, но вече сме на шестата. И аз поиграх бая, Сашо и какво ще купи. Тък му реших да поцелувам. Работи, но вече на шестата страница. Уху! Извинете, че не записах как побеждавам Дова. Много лесно беше, хора. Много лесно. Просто си подсилвах. Просто подсилих тази броня до макс. Естествено съм си купил тази броня, защото тя... Като побеждавах Дова не съм си купил. А сега тази броня съм си купил, тя е за 31-и, и този чук, който мисля да го подсиля. Да. Много интересни оръжия има на 6-та страница. Демек, еми... Вижте, това е от 4-та страница. Ама излязло на 6-та. И струва 9 милиона хора. Това е голямо нещо. И това струва 14 милиона. То това мога победи Шоган. Да, можеш. Това ще го подсила до макс. Добре, да. Става. И ми става един даймонд. И пак ми е на червено, защо така? Искам да ми е на... Той ми е на червено, аз си го подсетим до макс. Да. Сега ще видим дали този е много... А, да, той е тесак. Това е начин на руски, а аз не мога да го преведа това на английски. Моето име е Shadow, всеки го знае. От заглавието на играта, моето име е Shadow. О, мали... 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 Само как ти удари. Тоя... Ще опитам да подсиля разни други неща. Забравих, че аз съм Ванката БГ от България ТВ. Да, от България. И сега... Качвам нов клип в България ТВ. Вчера не качвам, затова ще качвам два. Да. И този клип ще е малко рейдж. Що му спукам главата на това. Хората, които гледат все още Ванката БГ, еми... Като гледат този клип, пишете България. България ТВ и ще ви излезе. Това сме аз, Беги Фудс и Златния зъб. Само че Златния зъб не снима, Беги Фудс направи едно интро и още един клип май на България ТВ. Не знам. Не знам, Беги Фудс не съм го гледал. Гледал какво правил. Само аз си гледам какво спраса. Той Беги Фуд също знае, че съм на пет страница. Знаете ли защо? Защото аз му казах. Но тъй като той го мраза толкова много, че ни уби направо и това ни беше последното животче. Не беше последното. Но все пак искам да стана 32 лево. И да отключа копието, защото той чук малко ме издерва, защото и той толкова тежък и тромав и трябва ти да то... Само с едно повдигане на този чук ти отнеме 5-6 секунди. Но това чука е едно от най-гадните неща. И е и това оръжие, неговото, ама... Неговото е малко хубаво, защото повечето място е острото, ножа, къде коле.
по-малкото са някакви тъпи дръжки, къде ги държи. Къде изобщо не е впечатляващо. Е, толкова малко беше Вайс. Мамо, дева. Мамо. Извинете, че псувам. Но просто... И как това ме уби, хора? Аз му пуснах водната магия. Мале, колко го мраза, искам да дойда в играта и му троша главата. Ма жалкото, че не мога. Ото педера. Извинете, че псувам. Ма просто ме изнервя. И как с този шурикен мога ми взимаш толкова много кръв? Това хич не е честно. Знам, че той мина червено, но искам да го била. Оти нямам са пари да апгрейдвам. И... Тая водната магия нищо не става от нея. Нищо. Мале. Той ще ме бие. Бие. Но той си го изважда. Оу, един на един. Дано Боже, аз бия. Но... Не знам. Ако бях в тялото на Титана, той до сега да е мъртъв. Аз пък в тялото на Титана, в оръжието на Титана, той да е мъртъв. Ти знаеш Титана колко е силен. Той ще му лижи краката. Ще кажа Титан, пощади ме, ще му лижи краката. Ще му лижи робот чистите крака. Топ е да е. Йес, хора, йес! На Титан тук му скочи. Какво ли ще го направи? Сигурно за една секунда Титан ще убие. Хора, тези, които си мислят, че ще такова, ще... И... Тя, които си мислят, че Титан е много... Че като победиш, она е вратата, къде като победиш огън ти се отключва, като победиш вратата, отключиш вратата и ти изписва едно такова нещо като видео. Ти натискаш това видео и виждаш ей, тази, не знам как се казва, май, мей, мей, ей тази мей, ти я виждаш, приятелката на Шадоу. Да. Точно на тази град. Не че е нещо лошо. Но... И като изгледаш видеото... Те, които са по-напред може да файтнат Титан, те знаят, може би, че на Титана се отключва злата Мей. Ако сте Титан, не ви препоръчвам да се биете срещу нея, защото Титан не че е много стабилен срещу нея, но просто тя може да победи. Аз така казвам, но може и да не го победи. Има шанс. Има два шанс, да. Има шанс и да го победи. И то тежката. Това е тежката. Ага, чакайте хора. Ще ви оставя за малко така. Хора, чувате ли ме? Аз сега правя нещо. Но вие не ме виждате. Какво правя?
там. Хора, мисля да този клип, надявам се да ви е харесал и чао, аз бях Ванката от България ТВ и чао!